Това ще бъде шеста контролна среща за възпитаниците на Любомир Минчев от старта на подготовката. До момента Берое победи Новака в Националната баскетболна лига Академик Пловдив и македонския Карпуш Соколи и загуби от Лукойл Академик Балкан Ботевград и Рилски Спортист. По всяка вероятност това ще бъде и последна контролна среща за зелените с оглед на това, че шампионата в Националната баскетболна лига започва на 10 октомври. В първия кръг старозагорци ще бъдат домакини на Балкан Ботевград от 18 часа в общинска зала Стара Загора. Интересно е, че в първото си гостуване в лигата Берое се изправя с бъдещия си съперник от последната контролна среща Ямбол.